Ораторът на 21 век. Подкастът на Института по риторика и комуникации. За риториката от Древен Рим и Древна Гърция до медията, бизнеса и политиката в наши дни. За риториката като начин на живот. Вашият водещ е професор Иванка Мавродиева. Ораторът на 21 век е подкаст на български език. Той се ориентира към това да предостави по интересен, интригуващ начин знания за риториката, ораторството, експертите и професионалистите, които участват в него, споделят своя опит. Преди една година започнахме една нова тематика. Тя е ориентирана към съдебната риторика. Тогава участник беше адвокат Евгений Чечев. Сега продължаваме тази тематика в една нова, модерна подобласт. Това е медиация и риторика, медиация и комуникация. Имам удоволствието да направим този разговор с адвокат Димитрина Николова Иванова. Няколко думи за нея. Тя има дългогодишен, десетилетен опит в областта на правото като адвокат и се занимава в момента със свои колеги в една навлязла и утвърждаваща се сфера, каквато е медиацията. С нея ще разговаряме по тези съвременни теми. Няколко думи за това как започва кариерата на адвоката, колко е важно юридическото образование, въз основа на това, което имате като опит. Благодаря ви най-напред, професор Мавродиева, че давате гласност на темата за медиацията и за все по-голямото и навлизане в нашия живот, защото за медиация в България се говори още от 2004 година. Тогава е първия закон. Има неуспешни опити за прилагането й. С последните изменения от юли тази година се заговори за голямата промяна, именно медиацията в съдебния процес, така наречената съдебна медиация. Но, за съжаление, всички ние колеги, които споделяме принципите и ценностите на медиацията, следва да я развиваме много повече извънсъдебно и се надяваме, че тя така ще се наложи и в българския живот. Относно това как започва кариерата на всеки един от нас, тъй като медиатор може да бъде, съгласно новия съдебен медиатор, може да бъде не само юрист, а човек с всякаква професия, както е и основната регламентация в Закона за медиацията. Така че, когато ти си специалист в своята област, независимо дали е право, дали е психология, дали е педагогика, счетоводство, когато ти имаш нагласата да чуеш, да разбереш и да насочиш хората как да разговарят помежду си, тогава медиацията наистина е поле, в което може да се изявиш. Това е една специфична комуникация. От тази гледна точка, какво е важно, за да бъде успешна комуникацията между този, който е медиатора, и тези, които участват в тези срещи? Защото то си има правно-нормативни правила, регламенти, но не е възможно да няма добри комуникативни, дори да кажем ораторски умения един медиатор. Така е. Отново сте много права тук, защото започвайки с това какво е медиация, ние трябва да кажем, че медиацията е доброволна процедура, в която страните се съгласяват да вземат участие и да започнат да говорят помежду си. В България се прилага фасилитиращата медиация, т.е. медиаторът, който е неутрален и безпристрастен спрямо страните трети човек, трябва да улесни разговора между тях. И именно това, да започне диалога, да започне разговора, е много важно как ще бъде способствано от този медиатор
И тук е ролята и на неговите комуникативни възможности, оттам и на ораторските му качества. Добре, как ще обясните в една симулативна ситуация, илюзорна или близка до реалната, хора, които не знаят какво е медиация и медиатор, за да им кажете, че това е полезно за тях, да ги убедите, че има полза, защото това е възможно начало на един такъв тип разговор и среща. Това, което наистина е много важно страните да знаят, както вече казах, че това е доброволна процедура. Тоест, тя започва, провежда се и прекратява единствено и само по желание на страните, на участничките в нея. Дори и с прилагането на съдебната медиация, при която съдът може да задължи страните в определени случаи да се явят на медиация, доброволността на медиацията не се нарушава, тъй като тяхно е задължението единствено да се явят, да присъстват на тази среща. Но дали ще участват и те участват в една предварителна информационна среща. Дали в резултат на това, което им каже медиатора и ги убеди за предимствата на медиацията, те ще останат и ще проведат своята медиация до край или поне в някакъв етап, зависи единствено и само от волята на страните. На следващото място много важно е да кажем, че медиацията е напълно поверителна процедура. Ето мен как ще ме убедите? Аз съм, да речем, скептично настроена, не разбирам, че ще имам времеви ползи, емоционално ще си спестя неприятности и финансови ползи. И тази втора част, която започнахте, как ще ме убедите мене? Винаги съществуват конфликти, неминуемо, дали в семейството, дали в екипа, дали на работното място. Когато имате конфликт, всеки иска този конфликт да бъде разрешен по най-бързия начин. За да не отивате в съда и да решавате въпроса си по съдебен ред, винаги е препоръчително да използвате първо методите и процедурите по медиация. Това е поверително. Аз не искам да ми се разнасят имената в реално, виртуално и медийно пространство, а това е едно изключително важно предимство – поверителността. Това е основно. И доверието между този, който е клиента и съдебния медиатор. Да, винаги в медиацията трябва да се каже, че медиатора е еднакво отдалечен и от двете страни. Те са равни помежду си, те имат еднакви права и задължения, но медиаторът е равно отдалечен от тях, той е неутрален и безпристрастен. Неговата роля е да способства те да започнат да си говорят. Ако се върнем отново на въпроса... Защото има в личен план, пък и в служебен бизнес не искат да си говорят помежду си. Този посредник, медиатор е много важна фигура. Разбира се, в този случай, когато става дума за това, че страните са до такава степен в изострена фаза на конфликта, че те не могат да седнат на една маса, тогава медиаторът, в това се състои неговия професионализъм и компетентност да прецени какъв вид среща да проведе, защото Закона за медиация ни дава възможност както да провеждаме общи срещи, така да провеждаме индивидуални срещи, така да провеждаме совалкови срещи, за които вие говорите, когато страните не могат да седнат на една маса. Единственото изискване е с всяка страна да бъде проведена срещата в едно и също време. Тоест, ако с единия сме 20 минути, ние задължително трябва да бъдем 20. Тази равнопоставеност, включително и във времето, в тайминга и в правилата. Да, във всичко. Да приемем, че не са само в личен план тези конфликти, недоразумения в бизнеса. Партньори се разделят, създават нови компании. Там как се процедира? Там също навлиза съдебната медиация. Он е прагматизъм на менеджера за спестяване на време, финанси, пък и на запазване на добро име, на поверителност. Също е много важно. Хубавото е, че и по-настоящем извън съдебната медиация се прилага много при споровете между съдружници, между акционери. И именно това, че не се чува много за нея, е още едно доказателство, че тя е поверителна. Тиха публичност или разпознаваемо само в професионалните среди. Съхраняването на репутацията е изключително важно. Затова не се говори
За ползата от съдебната медиация, репутацията, доброто име. Много е важно именно това, че понеже заговорихме за бизнеса знаем, че най-важното е бързината, поверителността и разбира се по-малките разходи, които ще бъдат изразходвани за това нещо. Тъй като е много важно хората, които все пак се престрашават, защото в България на този етап наистина говорим за престрашаване на хора, които... Българин има едно скептично отношение. Всичко се решава в съда, съдията, адвоката. Може би от такава гледна точка е добре, че съдебната медиация беше записана и в както в Гражданско-процесуалния кодекс, така и беше регламентирана допълнително в Закона за медиацията, защото в много случаи българина вярва, че трябва спора да се реши от институция. И независимо, че се прилагат едни и същи методи, едни и същи способи за разрешаване на спора, дори от едни и същи медиатори в съдебната и извън съдебната медиация, просто когато е насочен от съда, българин има по-голям респект. А да приемем една друга страна, полюсна, желанието да им бъде решен в кавички спора чрез телевизионния реалити шоута от типа съдебен спор, има ли интерес българина към тази публичност, демонстративност или би предпочел дискретността, която съдебният медиатор предлага? Не може да се обобщи, не може да се даде обобщен отговор на всички тези явления. Наистина зависи от спецификата на случая и от желанието и възпитанието и културата на самите хора. И именно за това ние, медиаторите, се опитваме чрез популяризирането на медиация да създадем общата култура в това, че спорът ти може да бъде решен окончателно, бързо, ефективно, с по-малко средства и при поверителност. Така че много се надявам, че в скоро време все повече хора ще започнат да припознават медиацията и да я избират като начин на решаване на конфликтите, което ще им спести време, пари, освен това запазване на отношенията между тях. Да се върнем на вашата практика като адвокат. В България адвокатът като оратор в онези утвърдени филмови модели на филмите на Холивуд не съществува. Вие как изградихте вашите умения първо за разговори с вашите клиенти, защото там е сложен преговорен процес, минават се етапи, и второ, като ситуации в съдебната зала. Има ли въобще опции адвокатът да пледира, да прави онези помпозни, фрапантни, артистични пледуари? На първо място трябва да кажем, че българската правна система е наистина много по-различна от англосаксонската и това, което виждаме по филмите, далеч в България не се развива по тези правила. Естествено, всяка правна система има своите специфики, така че българският адвокат работи много повече на заден план. Както в съдебната зала, той няма възможност да развива своите тези, особено в гражданския процес, тъй като аз съм цивилист и се занимавам с гражданско право. Там всичко трябва да става много бързо. Все повече и повече колеги съдии разпореждат писмените бележки, вместо ти да правиш своите заключителни искания в открито съдебно заседание. Директното общуване е приведено тип до минимум. Комуникация е сведен до минимум. Да, може би това е свързано и с факта, че всичко се записва в съдебни протоколи. Тези протоколи са документ по делото и всяка от страните има възможност след запознаването да иска поправки, да иска корекции. Когато има страни, които не са добронамерени, това може да доведе допълнително отлагане на делото. Така че... Но това са административните трикове вътре в системата и те са добре познати и се използват. В българския граждански процес по-скоро устното начало е сведено до минимум.
А с клиентите, там също е интересен тип комуникация, в която те са многословни, емоционално, експресивно натоварени, негативно и не могат да обяснят ситуацията, случая, детайла, какво точно се е случило, какво точно искат от вас да защитите и дали въобще е реализуемо като започване на процедура. Може би на първо място трябва да кажа, че когато завършваме своето образование, или по мое време беше така, имахме факултативно избираем предмет риторика, но в него се учаха най-общите неща, т.е. никой не те подготвя за това как точно ти трябва да се срещнеш с клиента и какво трябва да му кажеш, как да му го кажеш. Всичко това е въпрос на самоусъвършенстване, самообразование и най-вече интуиция. Много е различен подхода, когато работиш с корпоративни клиенти и когато работиш с физически лица. Те са прагматични, наясно, имат опит, споменават име, фирма, сума, дело, нарушения, нарушавания на клаузи. Там имаш територии, области, в които не навлизаш, там си строг професионалист, докато в работата с физически лица е много по-сложно. Той, ами тя, ами тук, ами отляво, ами колата вдясно, пък беше червена, мина линейка от кръстовището и вие какво ще обясните? Вижте, и в двата случая, независимо дали имаме корпоративни клиенти или физически лица, клиента трябва да има доверие, трябва да съществува взаимното доверие между клиент и адвокат, за да можем и двете страни добре да си свършим работата. Естествено, с физическите лица е много по-сложно, защото там, освен юридическата ти подготовка и в широк и в тесен смисъл, ти трябва да имаш и познания по психология, и познания повече по комуникация, риторика. Така че е доста по-сложен, бих казала, процеса, в който ти се срещаш и изслушваш физическите лица. Много е важно и в двата случая да можеш да предразположиш хората от една страна да изложат проблема, но от друга страна да им сложиш граници, защото иначе рискуваме да се загуби много време без да бъдем ефективни. Да направлявате диалога, да го медиирате в другия смисъл, той да не изпадне в многословие, в дребнотемие, в неяснота, в всякакъв вид да фокусираме, ненужна. Даже не и фактология. Тя преминала през емоционалното му преживяване. Той не винаги е позитивно. Понякога е необходимо да чуеш емоционалното преживяване, независимо, че то няма да допринесе с нищо към процеса. Това е много характерно за процедурата по медиация. В адвокатската професия... правите ли виртуални консултации? Те навлязоха в COVID-а по необходимост. Значи, типичната медиация, процедура по медиация... Защото и за това се говори, за и медиация, и всякакъв тип. Значи, типичните виртуални медиации рядко се провеждат, именно с оглед на това, че медиацията е конфиденциална процедура. И когато тя се провежда онлайн, ти никога не можеш да бъдеш сигурен, че то се записва за вас. То се записва, но ти не знаеш стаята, в която са разположени. Трябва да има гарантиране на технологично и софтуерно равнище. Да, така че това е много важно. Се говори за всякакъв вид хакерски атаки, за пробивания. Не само това. Представете си, че едната страна не е добронамерена и е в една стая. Вие виждате, че е затворена вратата, но вие нямате представа това дали е истинска врата или е... създават се монтажи с AI, и с софтуери. Всичко, което се споделя в тази конфиденциална процедура, на практика става достояние на лица, които не участват в процедурата. Ако искате да минем към една друга подтема, обсъждахме колко е допустимо да бъде медийно известен един адвокат. Това носи пари, клиенти, повишава репутацията, той е експерт и дава информация по дадени съдебни дела или приемане на закони, казуси. От това, което наблюдавам от случващото се в момента, в България много по-голяма известност имат колегите, които се занимават с наказателно право. Тъй като това е и
как може да кажа... би по-интересно, интригуващо. Първо е по-интересно, има съспенс, филми, второ там наистина нагласи. по-бързо се случват нещата. Там няма тази задължителност, освен в определени случаи, нещата да бъдат чак толкова конфиденциални, колкото, например, са в един търговски спор или един семейен спор. И всъщност в наказателното право частта на устната комуникация все още е много широко застъпена, така че медийната известност на колегите наказателни адвокати мисля, че носи предимства на техните клиенти. Най-малкото за това, че проблемите в България се създават от хора на определени позиции, бюрократични са, когато, ако се върнем обратно на българина, който има респект от нещата, когато са те давали по телевизора, нещата някои хора вярват начин. На това лицето от екрана по някакъв начин внушава, да речем, експертизата и популярността не винаги са пряко свързани като така фактори, са отнесени към професионализма, но са важни, ако някой търси и такава публичност. Да, разбира се. Наистина е важна подготовката, която има един адвокат в общата си комуникация, в риториката в частност, защото избора на думи, парафразирането на това, което ти е казал клиента или страната в медиацията, това е разковничето, което може да отвори много врати. И всъщност е много важно да можеш да бъдеш адаптивен, да се включиш в комуникацията по определения начин, защото ако направим разлика за това какви клиенти, какви участници в една медиация също можем да имаме, ако те са млади хора, ако са от поколението Z, аз не мога да говоря по начина, по който бих говорила с техните бащи и майки, например, защо е добре да си поделят един имот или да си разрешат този спор. Мъченството иска кратки фрази, визуализация, инфографики, реална динамика на процеса, дори със софтуер посредством виртуализиран на него, това е част от начина му на мислене. Хайде да не правим целият категоричен извод, по-различен цивилизационен начин, модел, но те са различни и адвокатът и съдебния медиатор се адаптират и към този тип клиенти. Между другото, те имат и прагматичен подход. Не са ориентиран към това да се губи твърде много време по институции, по съдебни дела и там различните нива. Основната цел на всеки адвокат, на всеки медиатор, в частност и на съдебния такъв, е да бъде чут от страните, да може да им помогне те самите да започнат разговор. Това означава, че ние трябва да бъдем много добре подготвени, да имаме висока комуникативна способност, самите ние като личност, за да можем да предадеме и да способстваме разговора между тях. Направляване, способстване, ориентиране, достигане до решение в взаимна полза. Винаги има един прагматичен момент. Не може на уин-уин преговорите и двете страни да спечелят наполовина по 50% пари и имоти. Там пък за емоции да не говорим. Там е невъзможно този начин въобще на мислене по такъв модел. Но все пак медиацията е точно уин-уин процедура, защото това решение, което ще вземат страните, то наистина е много по-добро от това, което ще вземе третото лице, било той и съдията вместо тях. Защото те, оговаряйки се двете страни, как да разрешат спора. Това е плюс. Те участват в вземане на това решение, съдействат, те не са получатели или адресати на това решение от съда. И това означава, че се очаква, че те ще го изпълнят, защото те сами са решили така. Това също е една много интересна страна, която се заслужава да бъде обсъдена, да не си пасивен, да не си получател, да участваш, да развиваш умения за преговори и да участваш в неутрализиране на негативни неща в такъв спор. Какво бихте свързали накрая медиацията като финал на нашия разговор? Няколко ползи на съдебната медиация. Ако можем да започнем диалога, да проведем диалога между нас, да вземем решение, което е най-добро за нас, да запазим отношенията помежду си, това да стане бързо, с минимални средства
и да може да се прилага все повече в живота на всички. И в допълнение искам да кажа, че независимо, че съдебната медиация не намира, тя остава една мъртва разпоредба на този етап, тъй като законовите разпоредби не се прилагат, но ние извън съдебните медиатори също се опитваме да популяризираме, а през ноември имаме отворени врати на медиацията. Ето една хубава новина, като пуснем този епизод на подкаста, ще го наречем медиация риторика. В ноември имате около 40 или 50 колеги медиатори се обединихме и сме партньори на Академия Споразумения, за да можем да осъществяваме. Ние сме независими медиатори, но ние осъществяваме професионален обмен помежду си, обучаваме се и повишаваме квалификацията си поне веднъж месечно, обменяме опит. По този повод искам да кажа, че през ноември, от 24 до 28 ноември, организираме дни на медиацията, като в рамките на тази инициатива всеки колега медиатор ще има отворени врати, в които ще предложи безплатни консултации на хората, които биха желали. Събитие от пиар гледна точка, вие сте вече общност. Това усещане за принадлежност и отваряне и популяризиране по един елегантен начин също е положително. Да, и събитието, което ще бъде основно през тази седмица, е конференция, която ще проведем на 25 ноември. Тя се нарича "Забележителните решения на кризисни моменти в екипа и в семейството", като ще имаме 12 презентатора, 6 преди обяд и 6 след обяд, които ще споделят своя практически опит. Вие влизате в една модерна форма на споделянето, на разказването. Не като personal storytelling, но на един професионален тип модел в вашата общност и същевременно една отвореност, прозрачност, публичност и пиар да го наречем. Дори пак е добро. Надяваме се, че с това ще допринесем за по-голямото разпространение на медиация, на разбирането за медиация в България, на културата на хората да си говорят, да комуникират, да има диалог. И вярваме, че чрез тези инициативи наистина ще бъде полезно за всеки, който е чул нещо за медиация, който дори да не е чул, има конфликт, който иска бързо да бъде разрешен. Така че ще се радваме много, ако повече хора започнат да говорят за медиацията. И в тази връзка само да добавя, че в рамките на тази седмица на медиацията аз също ще имам Viber консултации, които смятам, че за хората, които не са от София, ще бъде много полезно. Под подкаста можем да оставим контакти, които хората, които наистина биха искали да разрешат конфликта си по начин така, че да запазят отношенията помежду си, поверителността, равенството и да получат едно win-win решение, наистина ги каня да вземат участие и да се поинтересуват от тези дни на медиацията. Това е един чудесен завършек. Този епизод на подкаста "Ораторът на 21 век" е по темата медиация и риторика. Няколко са фокусите. Едното е към съдебния медиатор, как започва да функционира. Тази дейност се придобива популярност и се утвърждава в България. И няколко съвета, както и анонсиране на събитие, свързано именно с медиацията, реализирана от професионалисти. Епизода може да намерите в неговия аудиозапис в Spotify, в Apple Podcast, след това разпространен в социалните мрежи. И така, това е един приятен епизод, продължение на тематиката съдебна риторика. Аз съм професор Иванка Мавродиева. Мой гост е адвокат Димитрина Николова Иванова и се радвам да изпратите вашите мнения, въпроси и коментари. Ще намерите информация къде е предстоящото събитие, което анонсирахме. Вие слушахте "Ораторът на 21 век" с водещ професор Иванка Мавродиева.
Споделете епизода с вашите приятели.